И така, сега ще благословим земята и особено местата, които страдат от катаклизми, природни бедствия. Днес ще благославяме тези части от земята, които страдат от пожари. Чувствайте сърцето си, чувствайте върха на темето, усмихвайте се. Припомняйте си щастливо събитие. Вкарайте системата си в щастливо преживяване, в щастливо състояние. Ще използваме молитвата на свети Франциско от Асизи. Благославяйте земята. Позволете си през вас да протича поток от светлина, утешителна, лечебна, облегчаваща светлина. В момента една от кризисните точки е Австралия. Може да си представяте Австралия и да благославяте огнената стихия, за да спре, и да благославяте населените области, за да предотвратят нещастията, унищожението. Да бъдат минимизирани рисковете, щетите, смъртните случаи. Това е все едно да молим за опрощение, дори да знаем, че закона за справедливостта е вездесъщ, че за всяко нещо има причина и следствие, включително за планетарните катаклизми, тежките събития. Нашата състрадателност, нашата съчувствена природа е събудена и ние искаме да неутрализираме тези събития и да омекотим получаването на урока в една или друга част от планетата. И така, молитвата на свети Франциско от Асизи. Господи, направи ме инструмент на Твоя мир. Чувствайте мира във вас и благославяйте земята с мир. Благославяйте всеки човек и всяко същество. Споделяйте мира с всички. Споделяйте мира с стихията, с самия огън. Представяйте си как огъня утихва. Нека божествените благослови пречистят тези хора, земи, животни, растения, минерали. Благословени да са всички. Където е омраза, да бъде любов. Чувствайте любовта във вас и споделите любовта с всеки човек и всяко същество. Благославяйте земята с мир и любов. Благославяйте хората и онези същества, които сега страдат, с любов. Нека гнева бъде изтрит. Нека бъде превърнат в любов. Нека замърсяванията бъдат пречистени със силата на мира и любовта. Благославяйте съответстващата сила на стихията с любов също. И съществата на огъня. Където има нараняване, да бъде опрощение. Благославяйте всеки човек и всяко същество с опрощение, с толерантност, хармония и мир, с добра воля и волята да вършат добро. Благославяйте всички.
в съпрощение. С дух на единство, с дух на смирение, с дух на приятелство. Благославите Австралия и всички континенти, в които в момента огнената стихия е заплаха. Където е отчаяние, надежда, където е съмнение, вяра. Благославите всеки човек и всяко същество с надежда и вяра и нека омразата се стопи. И само чиста светлина, чиста сила, чисти вяра и надежда. Благословени всеки човек и всяко същество. Нека съществата, които са поразени от огнената стихия, бъдат благословени с вяра и надежда, с лечебна сила, с утеха. Нека онези, които изгубват животите си, семействата си, домовете си и имуществото си, бъдат благословени с сила на волята, с сила на надежда, с упование, с крепка вяра. Където е мрак, светлина. Благославяйте всичко тъмно, което трябва да бъде осветено. Благославяйте го с вътрешната светлина и с вътрешния лечебен огън. Представете си как вътрешната светлина прочиства причините, които водят до външна разруха и до външен огън иначе. Благославяйте всичко онова, което предизвиква стихии и бедствия, да бъде трансформирано, за да няма стихии и бедствия, които да унищожават физическия и материалния живот на засегнатите. Където е тъга, да бъде радост. Благославяйте всеки човек и всяко същество с радостта, от разбирането, мъдростта, от любовта, че сме едно. Нека всички бъдат осъзнати, че сме едно. Благословени да са всички с това духовно разбиране. Така да бъде. Благословени всички стихии, всички елементи, всички нива, всички тела, всички посоки. Нека бъдат укротени стихиите, нека бъде дадено опрощение и божествена милост на всички участващи, на всички засегнати, на всички причинители, на всички понасящи последствията. Благодарим за неутрализацията на древната ни негативна карма. Благодарим. И нека всички онези, които преживяват трудни мигове, да бъдат благословени с опрощение, с милосърдие и с просветление, с добродетелност. Благословени да са всички. С грижа за другите. Не само хора, за цялата природа. С милостиво, мъдро отношение към цялото, което сме. Така да бъде. Благословени да са всички. Благословени всички спасители, всички доброволци, всички организации, всички семейства, всички населени области, местности, жилища. Благословени всички живи същества, всички семейства, родове, социални слоеве, свързани с тези процеси, всички онези, които са организирано насочени в решаването на тези проблеми и в потушаването последствията от тези бедствия. Благодарим на всички онези, които хармонизират. Благодарим и нека бъдат благословени на всички нива, на всички тела, видими и невидими, така да бъде. Благословени техните семейства, техните приятели и колеги, така да бъде. Господи, благодарим за тези благослови. Благословени да са всички. Нека цялата земя бъде благословена.